Хора, съм Криси Про и сега ще ви покажа как можете да си теглите от YouTube музика, каквато искате. Отивате примерно на която музика искате, която песен. Цъкате стрелкичката, ще излезе под клипа, тя е под клипа. И цъкате копиране. Така копирате файла. Линка искам да кажа. Пишете MP3 конвертор. Първото. Цъкате на него. И първото. YouTube to MP3 конвертор. Цъкате го. Чакате. И ето. Излезе това. Цъкате на това и задържате. Ще излезе поставяне. Цъкате поставяне. Цъкате видео in MP3. И сега ви излезе това. Тъй като на мен ми пише на немски. Тук ви пише download. Изтегляне по-точно. Изтегляне. Натискате от това и виждате, тегли се. Така ще го махна, защото това го имам. И това беше от мене. Аз съм Криси Про, абонирайте се, дайте лайк и до други. Благодаря, че бях с мене. Чао!